Днес ви питам, знаете ли коя е сградата в България глътнала най-много бетон? Пишете ми набързо един коментар. Искам да ви попитам, знаете ли кой е най-големият и глътнал най-много пари мегапроект в България, който не е осъществен? Хей, здравейте готини хора в канала при Бармана. Покрай моя рожден ден реших да гледам ненатоварващи приятни неща. Затова реших да си пусна на Слави клиповете, които обикновено натоварват с постоянното изкачане на Слави и казване тук е някакви кодове, тук абонирайте се, тук не знам си какво глупости. Като изключим тези дразнещи неща на Слави, клиповете му са супер добре направени и супер приятни за слушане и наистина действат успокояващо, когато човек реши да ги гледа така. Но ме направи впечатление, че Слави в един от неговите клипове задава два въпроса, които нито в клипа, нито в следващия клип, нито в коментарите отговаря. Затова реших да направя този клип. Най-неща в България. Клипа на Слави, в който той е задал въпросите, се казва Топ 10 мегапроекти, които са претърпели пълен провал. Единият въпрос е: знаете ли коя е сградата в България глътнала най-много бетон? Този въпрос определено е много спорен. Виждаме в коментарите различни предположения, а най-вероятно целта на Слави за този клип е била, като пусне тези въпроси, хората да пишат в коментарите и да има много коментари. Към снимането на този мой клип, неговия клип има 640 коментара, което не е много за неговите клипове. Нека да преминем към отговора на този въпрос: къде в България е ползван най-много бетон? Лично мое предположение са две, които първоначално се сетех. Едното е мавзолея на Георги Димитров в София. Защото знаем историята, че този мавзолей са го построили за 7 дена, но заревяването му отнема повече време. Самия мавзолей е построен 1949 година. За него е използвано наистина изключително количество бетон, но за съжаление няма конкретна информация колко точно е бил този бетон. Според различни сайтове за изграждането на такива съоръжения се ползва между 2000 и 5000 кубични метра бетон, което не е достатъчно, за да се каже, че това е обекта в България с най-много бетон. Едно предположение на отговор за този въпрос е от изкуствен интелект, който казва, че вероятно сградата, която съдържа най-много бетон в България, е Capital Fort в София, защото това е висока сграда, висока 126 метра и има 27 етажа. Изкуственият интелект, който ми даде този отговор, каза, че за такъв тип сграда се използват между 30 и 50 хиляди кубични метра бетон. Второто мое предположение за сграда в България, за която е използвано много бетон, беше Бузлуджа. Това за мен е доста интересен обект, който е бил започнат 1974 година. На него обект са работили 600 души, войници, студенти, занаятчии и доста доброволци. За изграждането на този обект е взривен върха, на който е построена самата Бузлуджа, а се казва, че за изграждането на този обект са използвани 70 тона бетон, което определено изглежда внушително, но дали това е най-големия бетонен обект в България? Оказва се, че не. Най-големия бетонен обект, който не знам дали да го приемем като сграда, но е най-големия бетонен обект в България, е нареченото Цанков камък. Това е голям хидроенергиен проект, което е изградено за язовир, за електроцентрала. За изграждането на язовирната стена Цанков камък са използвани над 1 милион кубични метра бетон. Стената е дъговидна и е на височина 130 метра. Ако приемем предния обект, че не е точно сграда, а е просто обект от бетон, най-голямата сграда, направена от бетон в България, е НДК, която е погълнала 335 000 кубични метра бетон, а за самия строеж са извозени 1,7 милиона тона кубична маса, с които са оформени върховете на Южния парк.
Преминаваме към втория въпрос, който Слави зададе в неговия клип и не даде отговор. Искам да ви попитам. Знаете ли кой е най-големият и глътнал най-много пари мегапроект в България, който не е осъществен? В коментарите под клипа му имаше наистина много хора, които са предположили този отговор. И това е именно... Но преди това, не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате клипа и да го споделите с приятели. Може да подкрепите канала, като тъкнете на бутона благодаря. Благодаря. Един от най-скъпите и неосъществени проекти в България е АЕЦ Белене. Това е проекта за втора атомна електроцентрала в България. Той започва през 1980 година. Той е спиран и възобновяван много пъти. В него са вложени милиарди левове. Въпреки че проектът е много важен за добро икономическо развитие на България, той е спиран и може би никога няма да бъде осъществен, ако продължим със същите политически идиоти. Според доклад на някаква агенция NSBS, цената на проекта е над 10 милиарда евро. А цената, която досега българската държава, българските данъкоплатци са платили, е между 1,3 до 3,5 милиарда лева. А се казва, че обекта даже няма технически проект. Супер, нали? Допълнение към тези два въпроса, които Слави зададе и аз им отговорих, ще ви кажа някои от най-интересните и по-малко познати най-неща в България, които не са обичайните факти, като най-висок връх, не знам си какво. Като започнем с първото, най-високата сграда в България. Това е Capital Fort в София, която е висока 126 метра. Тази сграда е завършена през 2015 година и е част от новия бизнес регион в столицата. Най-скъпата сграда в България. Смята се, че това е Милениум Център. Това е комплекс с 3 сгради, включващ 5-звезден хотел. Инвестицията за тази сграда се казва, че е над 300 милиона лева. Най-дългият тунел в България е тунелът Витиня, който се намира на магистрала Хемус. Дължината е 1195 метра. Най-старата действаща църква в България е базиликата Света София в София, датирана от 4 век. Най-голямото езеро в България, това е Бургаското езеро Вая, което е с площ от около 27 квадратни километра и е най-голямото естествено езеро в България. Най-голямата пещера в България, това е пещерата Дяволското гърло. Най-високият водопад в България, Райското пръскало в Стара планина, с височина 124 метра и 50 см. Най-дългият мост в България е Аспаруховия мост във Варна. Той е с дължина 2050 метра. Мостът свързва Варна с южната част на града и носи името на основателя на България – хан Аспарух. Най-старата работеща библиотека в България – Българска народна библиотека Свети Кирил Методий в София, основана през 1878 година. Тези факти дават представа за разнообразието, богатството и архитектурата, природните красоти и паметниците в страната. Благодаря, че гледахте, бъдете живи и здрави. Чао и до следващия клип.